Здравейте! Вече сме в колата с Захаринчо. Захаринчо има много партизански имена, но се казва Зах. И отиваме на приключение. Но ще разберете малко по-късно къде сме се запътили. Здравейте! В момента се намираме на самият мост Калиакра, където може да видите и кръстът. Предвиждането до тук не го заснехме, защото имаше много стръмен баер, а и тук съм с моето куче Захаринчо, партизанското му име. Нещата са много трудни, особено за предвижване, и затова просто не ги заснехме. Минахме през самият ресторант. Там беше много красиво и имаше една много хубава панорамна гледка. Хапнахме, но и това не го заснехме, защото не ми е идеята да ме гледате примерно как хапвам, а просто да ви покажа, че и такива хора като мен, всъщност няма разлика между мен и вас, ние сме си хора. И просто по-различното е, че аз съм с увреждане и идеята ми в този канал е точно това, а то е да ви показвам аз как се справям с различните ситуации, какви решения намирам. Леле, гледате, невероятно, наистина, на живо е просто замаян съм. След малко ще се прибираме и ще ви покажа всъщност откъде дойдохме. Има една много стръмна естакадка надолу, както споменах. И се чудих как да я изкача, защото сам за мен би било неспособно да се справя сам. И реших да помоля сервитьорът да помогне. Той прегърна идеята и каза, разбира се, няма никакъв проблем. Така че след малко натам ще се ориентираме. Наслаждавайте се на момента на това нещо. Здравейте, Захар, не здравей.